Здравейте, хора! Съжалявам, че не съм снимала доста отдавна. Просто бях болна, както сега. Може би ми чувате хремавия глас. Извинявам се. Така. Сега ще ви разкрия едно нещо за мен. Както повечето хора от вас, може би обичате много пица или обичате да кажем много бургери. Обожавате нещо много. Някаква храна много я обичате. Няма значение, сладки или солени. Така и аз много обичам всъщност лимони и лайм. Вчера съм изяла 2 лайма с кората и 3-4 лимона отново с кората. Такова. Но, за разлика от вас, аз не обичам пица и торта, което за мен е супер нормално, защото всички хора си имаме вкусове. Не мислите ли? Мале, ужас. Вижте милостите от лимона и лайма. Ужас. Така. И когато ям лимони, съм просто така. Даже и тук в момента имаме лимони. Всеки ден пия вода с топла вода с лимон, защото ми причистват дробовете. Когато ям просто лимони, е така. Не го правя, защото много ме болят устните. Но, когато ми минат малко, ще ви покажа, за да не кажете, че лъжа. Ако искате, може да питате Анито, но аз наистина ям. Между другото, на нея си 3 канала. Така, няма много да обяснявам, защото ще я питам първо дали иска и тогава ще ви кажа какво е станало. Така. Но в момента заради това мое състояние, само му изтисквам сока в устата ми. Много ме болят устните. И да, не знам дали е очудващо. Да. И сега ще ви покажа още едно нещо. Преди видеото да свърши, ще ви покажа вчера какво нарисувах. Чайте още малко да се обясня. Аз от 5 годишна, т.е. от 6 години се занимавам с рисуване на какво, няма значение каквото и да е. И ще направим другата втора част. И предимно рисувам някакви манички неща, мога да рисувам портрети, пейзажи на хора, кучета, животни, цветя. Каквото поискате, мога да ви го нарисувам. Но, понеже коментарите са ми развалени, няма как да стане, но ще ви покажа моите рисунки.